Премиери на два едноактни балетни спектакли, 4 сезона по музиката на Антонио Вивалди и Нощ в Ню Йорк по музиката на легендарният Франк Синатра ще се състоят на 25 и 26 февруари в Старозагорската опера. Италианската прима балерина и хореограф с международно признание Сабрина Боско ги поставя за първи път в България по покана на художественият ръководител на балета на операта Силвия Томова. Талантливата хореографка е автор и на костюмите на спектаклите, които са ушити в шивашкото ателие на театъра. Мултимедията и сценографията са дело на Ариана Пинна, асистент хореограф Румина Славова, репетитор Пенка Димитрова. В спектаклите участва цялата балетна трупа на Старозагорската опера. Сабрина Боско създава 4 сезона в стил неокласика. Редуващите се танцови сцени са рамкирани от красивите изображения и цветовете на сезоните. Нощ в Ню Йорк също е в стил неокласика, а сценографията загатва автентичната нью-йоркска обстановка в годините на иконата Франк Синатра. Хореографската концепция на Сабрина Боско се базира на идеята да се преведат в движение въздействащите думи на любов, пазени в американските песни и изпълнени от най-брилянтните гласове на американската култура.